Панчерево – атрактивен крайградски квартал с чист въздух и чудни природни красоти. Това е езерото, което през лятото става място за отдих и развлечения, а сега, в тези студени зимни дни, тук пристан намират рибарите. С Гого Лозанов, както е по-известен за всички, отиваме към езерото, където разбирам, че той често се отбива. Не само за да се любува на природата, а защото като всеки човек и той си има мечта. Аз имам така голяма в това отношение надежда, че някой ден ще стана рибар. И като обичам природата и обичам повече като гледка, като съзерцание, а пък ловенето на риба дава тази възможност. Представям си, че мога да седна. Имам вътрешно спокойствие, така си мисля, и мога да стоя няколко часа със себе си, с мислите си и в очакване на това да хванеш нещо, а нищо да не хванеш, пак е красиво. Поне си бил с мислите си, но защото да. Сега не сте го направил тогава? Много трудно излизам от една програма и от нов всекидневие, което ми дава ритъм. И затова максима, който правя, е да дойда тук да си купа риба. Край другото и защото ми е така любима храна рибата. Точно това щях да ви питам. Дали все пак само за удоволствието носите прясна риба на жена си или просто обичате да консумирате диетични храни? Не за диетични храни, а защото мисля, че рибата е онази храна, която ядеш най-голямо въображение. Защото към знак за цяла друга вселена, там под водата, във водата, където човек не прониква, носи ми допълнително чувство. Аз гледам в храната да гледам вкуса като нещо по-сложно, не просто непосредствено усетивно впечатление. И затова рибата ми е важна. Обичам рибни борси също много. Рибни борси ли? Бил ли сте в Япония? Не съм бил в Япония. Там е най-голямата рибна борса в света. Но наистина ми е чувството, че гледаш от друга планета рибните борси, знаци и същества. Освен това, има нещо архетипично мъжко в рибата, в морето. Човек се сеща за големите мореплаватели, за морските битки. Интересно. Знаех, че сте интересен човек, но не очаквах да виждате толкова отвъд видимото. Защото ежедневието и вас ви увлича. Да. И сега природата. Вижте какво нещо е природата. Ето това нещо, тези тръстики, които приличат малко като от филма Сталкер. Не знаеш дали са хубави или са грозни. Или по-скоро въжата си грозота са много красиви. Красивото грозно, аз много обичам красивото грозно. Не обичам това подредено, камъчета, червеничко, зеленичко. Харесва ми красивото грозно. А човек като ви гледа не би си помислил, че харесвате красивото грозно, защото сте изряден дори на рибарник в Панчерево, сте с папионката, елегантното пълто, скъпи обувки, хубави дънки. Нищо по мене не е много скъпо да призная, но то е така, защото аз излизам, както знаеш, от ежедневието си и даже като гледам какво става около нас в живота наоколо тези дни, предите дни, малко абсурдно ми стои нашия разговор, но може би този абсурдизъм е полезен, за да се подсеща човек, че има и други измерения. Че има и други измерения, че не може да живее все с тези основни проблеми, които му минават пред съзнанието. Разбира се, не му дават покой. Елате да ви оборя набързо. Вижте каква мръсотия. Да, де? Еми, къде е красивото грозно във всичко това? Да, всичко. Мръсотията, всичко накрая се връща в една гледка и ако се настроиш съзнателно към нея, изведнъж си пратиш някъде друга, дето аз се посещам за Сталкер всеки път, като минавам тук зимата по тези тръстики. Пък и другите неща в рибарника приличат малко на Сталкер, на зоната. Тая зона, в която всъщност накрая се изпълняваха желанията, след като минеш през това грозно, което после се оказва красиво и така нататък. Някой подарявал ли ви букет от папури? Не, но не го прави сега, защото виж тук какво е. Чакай.
И по-скоро аз да ти подарам, но ясни. Не дей, защото ще... защото е, има опасност това е да потънат. Да. Това е блато. Знаеш какво, дай да разглеждаме природата, да не влизаме в излишни контакти с нея. Хайде отидем да видим рибите. Нали? Искам да ви подаря папур. Не, освен това, те се късат много трудно. Така ли, брали сте папури? Ми виждал съм хора, които не успяват да наберат. Имаме си пушки от папура дръжки. Да, опасно е, наистина. Да, не влизи повече навътре. Не, много е опасно. Ех. Това ще прилича на трудов подвиг. Аз се надявам, че времето на трудните подвизи за щастие отмина. Отмина. Ами, какво? Трудът трябва да носи радост. А знаете ли какво? А не героика. Радост, а не героика да носи трудът. А какво друго ми се иска да направя с вас? Дори телевизионния. Телевизионния зрител, според мен... Не се чуди на къла и аз го разбирам. Аз и напълно го разбирам. Ами, ние му предлагаме алтернативна гледна точка на всичко, което е виждал досега. Надявам се да му е интересно. Когато идвахме, насам си казвах, сега ще изненадам. Професор, аз така ви казвам. Кога ще станеш професор? Айде, де. Когато престана да се занимавам с други неща, включително може би да участвам в предавания и седна най-после с мислите си. И то не на риба. Какво усилие коства на шефа на СЕМ да не заеме позиция в медийните битки? Там, където закона налага, взимаме позиция и човек играе арбитражна роля. По-скоро в политическите битки се опитвам да не взимам позиция, защото част от ангажиментите на тази роля е да си политически безпристрастен, доколкото е възможно. И поне не е възможно човек да е политически безпристрастен, т.е. трябва да си преглъща непрестанно пристрастията и да си шеф на СЕМ. Това е едно голямо, дълго преглъщане. Каква риба продавате? В момента имаме само шарап. Само? Да. Нещо? Тук сме нещо средно между театър, но наистина ще си купиме. О, милата рибка! Е, милата. Може ли да ме хапе? Не, тя няма за да си. Штуката хапа. Леле, миличка ми е! Миличка ми е! Освободи я! Леле, милата рибка. Ма това е огромна риба. А може ли? Има и по-голям. Ти не искаш да си купиш? Искам. Обаче... Обаче да се отстраним, за да може... Не мога да взема така, да виждам как се мъчи горката. Да. А как гледате на жената? Еми, абстрактно, нямам отношение абстрактно към жената, а към конкретни жени. Например... На собствената си жена гледам като на най-важно присъствие в моя живот. Мисля, че ще кажете богиня. Не, такива чак патетични думи, да не използвам. Той никак не обича патетиката, в нито един смисъл на този разговор. Но аз и освен това няма нужда много да се казва по този въпрос, тъй като такъв тип отношения са свързани повече с действия. Човек се свързва с този, с който иска по някакъв начин. Целият му живот се почва да се променя заради такава среща. Самия той става като партньора си, носи му прясна риба. Ами да, аз много обичам да казвам, че ако наистина човек срещне някой, когото обича, това трябва да го промени, иначе няма смисъл от тази среща. Не, нали смисъл е да не се промени човек? Не, напротив. Нали получаваме такива картички и никога не се промени? Това е... Знаете, примерно си сам себе си в монумент. Да. Не е хубаво това. Човек трябва да се променя според всяка важна среща в живота си. О, благодарим ви, искам да видя. Аз да се уверя, че не ни давате друга, по-стара да речем. Да. Аз нямам стара риба. Ето, да ги дам. Точно само ти гледай, аз не.
Довиждане, всичко хубаво. И ние си отиваме, уважаеми зрители, от езерото край Паино Черево. Сега е зимно и малко студено, но иначе тук наистина е много приказно красиво. И аз имах удоволствието, мой гост днес в рубриката България отблизо, да бъде доцент Гого Лозанов. Благодаря за поканата. За мен това беше едно много необикновено посещение на това място. Радвам се, че бяхме заедно. Отиваме си с пълни торбички. Довиждане!